Един играч, който разочарова всички, включително себе си. Това е историята на Емануел Адебайор. Адебайор беше обещаващ талант още от малък. Роден и израснал в Того, той бързо привлече вниманието с уникалната си скорост и умения. Кариерата му тръгна светкавично нагоре. Игра за отбори като Арсенал, Манчестър Сити и дори Реал Мадрид. Всеки мечтаеше да е на негово място. Но зад блясъка се криеше друг човек, с проблеми, които не можеше да контролира. Един от най-известните му скандали е от периода му в Манчестър Сити, когато на тренировка той се сби с неговия съотборник Коло Туре. Сблъсъкът тотално разтърси отбора и беше ясен признак за нарастващите проблеми в главата на Адебайор. Освен това, Адебайор доста често идваше късно на тренировки и отказваше да приема треньорските указания, което само затвърждаваше репутацията му на труден играч. Вместо да се бори за мястото си, Адебайор често избираше да се държи като звезда и това го отдалечи от съотборниците му и го направи труден за треньорите. Но това държание му струваше скъпо, като той не успя да запази мястото си в почти нито един отбор. Като така кариерата му се насочи единствено надолу, а той никога не успя да разгърне пълния си потенциал. Това беше историята на един голям талант, който сам блокира пътя си към върха. Ако искате още такива, последвайте ни.